на фона и на новото лице на треньорската скамейка за ЦСКА 1948? Поглеждайки първо към състава на Ботев, първо прави впечатление за връщането на Джеймс Ето, Мертенс отново започва, Акере. Въобще Ботев е един от отборите, които от началото на календарната година правят най-много промени в състава и на мен всеки матч ми е интересно дали могат да покажат същото лице като миналия. Те направиха един много добър двубой с Берое. Разбира се, за мен светлините на прожекторите в момента са върху Николов, който направи един страхотен матч. Отново така мисля, че състава започва с него. И общо взето около състава на Ботев, мисля, че това са най-интересните промени. За ЦСКА 1948, след като Николай Панайотов напусна клуба, Валентин Илиев, досегашния наставник на дублиращия тим на червените, пое роля. Една промяна тук, свързана с присъствието на Реян Даскалов на мястото на Неделко Пищевич, средата на терена в партньорство на Емил Ценов. Какво да очакваме от гостите, които от 10-я опит през новата календарна година ще търсят първата си победа? Аз мисля, че това е една малко по-различна треньорска смяна, защото Валио Илиев е човек, който и преди е бил на този пост, човек, който е прекарал достатъчно много време в клуба и знае как работят всички структури там. Поглеждайки към състава, за мен може би най-интересното ще бъде да видим как ще реагират те в халфовата линия с отсъствието на Пищевич. Поглеждайки към дефанзивните футболисти, всеки матч е радост да гледаме няколко млади момчета в защитна линия. Може би единственият отбор с толкова много младоци в дефанзивен план в FBET Лига, които между другото се справят не лошо. А и лично аз очаквам, поглеждайки напред, да видим всеки следващ мяч Евгений Сердюк в все по-добра и все по-добра светлина.